Под звуците на музиката на Моцарт в столичната галерия Нюанс се откри юбилейна изложба на Владимир Пенев. Той е един от съвременните ни живописци. Брегът, чадъри, улица, извървени пътища и други са имена на сюжети, които провокират Пенев от дълго време. В настоящата експозиция, наред с някои по-стари творби, са показани последните творчески търсения на автора в тази насока. И независимо, че в изложените картини откриваме познатите ни живописни форми и теми, тук те събират богатството на един сериозен опит и нови усещания. Човек може да бъде чут и да бъде убедителен, без да вика, без да крещи на висок глас, а да шепне. Затова е една шепнеща изложба. Тя говори тихо. Целта не е да се хареса, а да бъде убедителна и да покаже моето разбиране. Съвместно с изложбата за първи път беше представено и библиофилското издание на книгата "Глас и съвест на епохата". В сборника са включени подбрани стихове на Пеню Пенев, а илюстрациите в книгата са направени лично от сина му Владимир Пенев. Ние ще се поклоним пред творчеството на Пеню Пенев, който разочарован и омерзен от скудоумието на тази илюзия, отчужден до край от нея, посегна на най-ценното си притежание на живота си и така възвърна свободата си. И ще се вмислим пред картините на Владимир Пенев, които сяка са част от нашето лично човешко различие, следователно от неговата, от моята и вашата, от нашата свобода. И макар че тази експозиция шепти, тя може да бъде чута в нашите несънувани сънища, мечти, блянове, илюзии и надежди. Изложбата може да бъде разгледана до 16 април в столичната галерия Нюанс.